Така, здравейте хора, както виждате, днес ще играем CSGO. В момента съм в Deathmatch, в който ще има малко информация. Първото, което е, извинявам се, че не снимах няколко дена. Просто имах лоша оценка и по... двойка имах по математика и освен това ме казаха леко така, и трябваше да уча, а пък после имах време да играя, а пък като видя, че PvP Gamer, PvP или SoulGood са на линия, се включвам и те снимат и аз не мога да снимам, просто за да не им прекъсвам клипа. И накратко да, нищо. А и плюс това още не ми е свършил бана на компетитив. Остават 2 дена и след това ще има клипове. След това ще има колкото си искаме клип. What the fuck, Вау. И да. Малко ще подсъкаме сега, докато обяснявам. Да, това аз вече свърших де. До вечера може би ще снимаме един от нас. Или SoulGood, или PvP Gamer PvP. Ще играем или CS1.6. Да, CS1.6. И така. Играем за кеф. Просто го пуснах, нали? Шантава раунд. И да, хора, просто информационно видео, да не ви е харесал клипа. Да, беше доста кратък, но просто да ви кажа, да, вижте само колко XP, нищо се тая и довиждане.